ако Тошко не подпише с Майнц, ще направят еди кои си хора така, че да ми... бизнесите да ми... На всеки 15 или 20 мача за Майнц, Майнц трябва да плащат 200 000 евро на Ботев. Аз съм каснал от една минута, разбираш. Викам, не, тук не ми хареса човек. Връща ми се, не мога. Стати и да видиш, Тодор Неделев изчезна. Тодор Неделев избяга. Отвляхаха Тодор Неделев. Колко време изкара ти в Ботев, преди да дойде оферта от Майнц 05 и как, и как се появи тази оферта, братле? Имаше ли преди това да те гледат? Знаеш ли за това нещо? Кажи ми първо колко време изкара в Ботев? Колко години изкара преди да е в Майнц? Три. Две. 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 Две години. Еми след мача и с Шутгарт, т.е. за Европа. Mm-hmm. Само, че оставаше една 10 дена до трансферния прозорец до края. Той е, нали, на 31 август превършва всичко. Да. В големите държави. Топ първенствата. В белите държави. В топ първенствата, да. И идват от Ботев, има оферта от Майнц, има оферта от Залцбург. А, ама тогавашния Залцбург. Тогавашния... Да. И викам да... Кой колко пари дава? Майнц 3, Залцбург 4 милиона евро. Ама ти ли трябва да решиш? Слушай, сега какво става? Трябва да ходиш в Майнц. А, трябва да ходиш. Ясно. Трябва да ходиш в Майнц. Викам, аз не искам. Викам, искам да отида в Залцбург. Няма да пусне Залцбург. Викам, тогава оставам в Ботев. Жена ти тук подсказва, че сте откраднали. Ама предполагам, ще стигнеш до там. Кажи ми за този дебат. И те ти казват, ние предпочитаме да отидеш в Майнц. Аз точно тръгнах да те разправям това, че точно като дойде офертата от Майнц, и аз тогава не ми се мърдаше никъде. В смисъл, Ботвин беше много хубаво, имахме добър отбор. Играхте вече УЕФА. Имаше всичко, така и така, деца казваш. Имахте добър собственик, имаше бахти блестящо бъдеще. Да, треньор. Няколко пъти имахме разговор с Мари най-вече, само двамата. Той всеки път ме пита, искаше да ходиш. Викам, човек, не искам. Наистина не искам. И аз направо се бях депресирал по едно време, че не исках да хода, пък все едно ме караха на сила да отивам. Да вземат парите, да. И Мари един ден вече 30 ли беше, кой ще изложи? Преди да приключи сезония прозорец. И Мари... Пак след тренировка, искаш ли? Викам, не, човек, не искам. Добре, отивам, казвам на шефовете, че не искаш. Викам, окей. Ми се прибирам спокоен, това на това. Олекна отива вече. И не, на 31-ви вечерта Андрей Павлов, аз тогава менеджер си нямах, ние примерно каквото ставаше с моите родители, с него се консултирахме и така нататък. Да. И Андрей Павлов звъни, вкъщи ли сте? Да, идвам. 9 часа вечерта. Идва. Имах разговори с Цветан Василев. Трябва да се стигне до договорка с Майнц. Така. И стоим сега четиримата и той човек вика, какво ще правим? В смисъл... Кой е той човека? Той Андрей Павлов, да. Какво правим? Нали, аз знам, че момчето не иска да ходи, така и така, пък тогава, ако не бях отишъл аз, защото всеки, нали, вика, всеки ми е викал как ще накарат на сила. При мен беше малко по-различно, защото Андрей Павлов имаше няколко бизнеса, наистина много му вървяха и човека, ево, в смисъл, имаше птицеферма, ресторант, клубен отбор, така и така, много неща. И просто човека каза, че дойде и ни каза, ако Тошко не подпише с Майнц, ще направят еди кои си хора така, че да ми, бизнесите да ми... Аз само заради този човек, смисъл, защото той толкова ми помогна, толкова неща е правил за мен, за моите родители, за всички. И аз просто, колкото не ми се искаше, нямаше как да стане. Това е същия човек за школата Ботев 2.2. Същия. И при мен така стана. А иначе, на 29-те ли беше, кой ще изложа, от Залцбург собственика праща частния самолет до Пловдив да ме вземе мен. Аре, бати желанието. Тръгвам с майка ми. Аз пак никакво желание. Ти не искаш не, там? Не, смисъл тогава не исках да пътувам до там. Аха. И аз, майка ми, баща ми, Андрей Павлов. Качвам ми се в самолета и Залцбург.
отивахме, разгледахме много як град, между другото уникален град. Ние каснахме там на, на пистата, на формулата, защото той то собственика там пари дава, формули в такова, то всичко да. Е негово. И каснахме цял ден. Обиколихме това на два, срещахме с треньора на Залцбург. Обясняват ни, нали, че иска да ме взема, защото били изчистили отбора от по-възрастни футболисти. Най-възрастният е на 24-5 години. Аз тогава бях на 21 или колко бях, да. И аз викам, супер, еди, кво си? Тръгваме да се прибираме. Бам, вечерта кацам в Пловдив. Включвам с телефона, ще ми гръмне. SMS-и, кво ли не е? И влизам в интернет и чета статии да видиш. Тодор Неделев изчезна. Тодор Неделев избяга. Отвляха Тодор Неделев. Еди, кво си? А, влезна в болница. Еди, трето, пето. Викам, кво става, бе, човек? Аз кацам вечерта към 10 часа. Меди яко в това, на летището. Да. Аре, аз не знам за какво стана въпрос, човек, честно. И с майка ми, баща ми директно вкъщи, на другия ден ма викат в Ботев. А ние преди да заминем, пътуваме на Андрей Павлов в колата за летището в Пловдив. Да. И ние звъниме тогава на спортния директор. На Ботев той, Пловдив. Да, и Андрей Павлов е пуснал на висок говорител на колата. Кой е спортен директор? Име ли искаш? Не, не, не ми е нужно. Просто дали има значение за историята, ако няма значение. Звъниме му. Това е истинска история напълно. Звъним му ние и Андрей Павлов му казва така. От Залцбург са изпратили самолет, отиваме до там, нищо няма да подписваме, отиваме да видим. Да. Тогашният президент на Ботев Юлия Попов, Андрей така му казва. А ние слушаме, защото е на висок говорител, колата. С майка ми и баща ми. Да. И му вика, ако трябва да се обада на Юлия Попов. Защото той е президент, така и така. И той вика, не бе, няма проблеми, отивайте. И това, това ти казвам, че вечерта се прибираме. И всички тези писаници. Както и да е, на 31-ви отиваме, а те, когато немците искаха да ме вземат, дойдоха 15 човека от Германия. Майцно опет. Докара ги един хубавец, един менеджер, няма казвам, той си знае кой е. А аз тогава си нямах менеджер, както и да е, и в Новотела ще подписваме договор. И отивам с баща ми и с Андрей. И Андрей му вика, ти що е злъга, че не сме ти звъняли тогава. И вика, ама не е вярно, аз не това, това, това. Е, тогава за първи път, отколкото години познах, Андрей Павлов го видях да се ядоса, ама да се ядоса. Да. Минало за минало, все та, да са живи и здрави всички, кой каквото е направил, съм сигурен, че след КТБ-то са много щастливи. Ма той реално не е предал на, на директора. Нищо не е казал, да. Все едно, като са го питали, казал, не знам. Може мислиш ли, че е там? Защото изведнъж толкова много медии да разберат от летището. Еми, изведнъж никой не знае къде съм, изчезнал съм, статии не вижда ни човек. Според мен е това нещо, те си казали заминавай и са си подготвили медиите да стане така. Сега... Предполагам. Точно за това нещо. Ние в момента гадаваме с тебе тук някакви ясновидци. Не, аз с това мога да съм на 100% сигурен, точно така беше. Така че, както и да е, минало е, пак казвам. Да. И ти се връщаш, ти се връщаш в България. Случва се това, но къде се появяват майци на ОПЕТ? Те се появяват в Новотела да подписват. В Новотела, да. Както и да я подписахме, обаче аз имах... Но ти ли зали вълнуваш, бе? Подписваш с отбор в Германия? Аз нямах желание никакво. Аз исках да си я в Залцбург. Защото първо, аз знаех, че моят стил не е за Германия. Германия по-силова, повече бягат, повече не е толкова... В Германия 2-3 отбора играят по-така футбол. Всичко друго е тичане, бягане, блъскане. Повечето са така, нали? Бях, видях за какво става въпрос. Гледал съм всички мачове, всички отбори. Пара Мюнхен, Дортмунд, макс още един футбол. Говоря футбол. Да. Не, че, в смисъл, повечето другите е повече на бягане. Да. Физика, бягане. Аз заради това не исках най-вече да ходя там. И подписах договор, обаче имах едно условие да остана 6 месеца до зимата под Найя в Ботев. Да, така беше. Нали, да, малко... Това си го спомням, верно. Да. Нали, малко да, да свикна вече тази мисъл, така и така, еди, какво си. Играх си ти за, за мое пак нещастие. Първи матч с Ботев. Штрак. Чупена костица на крака. 3 месеца. Почивка. Почивка. Точно декември месец, последните два матча влезнаха да играя.
И се ме изпратиха за Германия. Ема, аз си го спомням и изпращането. Сберо е, да, последен матч. Да. Бях купил тогава 30 фанелки мои и след матч си ги свърлях по фенове. По това. Това не е ли странно? Бях купил 30 фанелки мои. Еми, що? Ми аз си ги взех, аз си ги купих и исках просто да направя на, на хората някакъв подарък. Е, худе, ги... ма този отбор също... Не, не, аз лично си ги купих. А това си е твоя си инициатива. Да, с... казах на... Влизаш точно в казах на феншопа ми... и кажеш, извинете, имате ли тениски на... на, да, номер, на номер 8 имате ли тениски? Чакай. Ама интересното е, че бяха Ильян. Всеки различен номер. Не. Размер. То... Да, бе. 10, 10, да. Нещо такова. И най-интересното е... малко да имам така. И тогава едно детенци хвана тениската моята. Да. До сега, в момента играем заедно в Ботев. Двамата. Аре, бе! Аре, бе! Да. От това, което си хвърли в публиката, едно детенци хвана. Еми да, едно дете хвана, той тогава си играеше в школата, момчето, и сега играем двамата. Как се казва то? Митко Тонев. Аре, мите! Да. Отиваш ти... У втората любов, Майнц 05. И какво става там? Което посреща? Какво се случва? Как? Отивам с брат. Дават ли къща, апартамент? Какво се случва там? Как третират тия хора? Отивам с брат ми, някаква къща не бяха намерили. Ама той е етаж. Ама брат идва да живее с тебе ли? Да. А, това е много интересно. Как се е навил? Той само се тръгне от тук веднага. Е, това е значи. Да, и двамата. И слушай, какво става? Летиме на 3 или 4 януари 2014 година. Да. И кацаме във Франкфурт, може сме в самолета. Самолета не е справа, викам на брат ми. Тук не ми харесва. Аз съм каснал от една минута, разбираш. Викам, не, тук не ми харесва човек. Връщаме се, не мога. Карайте към Залцбург. Там кого? Как се връщаш? Не мога да се върнеш, брат. Е, няма как, подписал съм, няма как. 4 години и половина. Къс договор май, такъв, откъси. Да, отребните тия са. Да. 2 месеца за телевизия и кабел. Както и да е, нали? Интернет и кабел. И в началото добре, беше малко кофти, че... Ема отиваш там на стадиона, някой посреща ли те, треньора, кали ти нещо, отрежат ли ти място, братле, в съблекалните? Ама ти знаеш какво? Аз забрах да ти кажа, имаш случка преди да замина, декември месец, отидахме на последния мач на Майнц. А вие сте очите да гледате? Да, аз вече съм подписал договора, найема, който ми още с Ботев. Да. И последният мач на Майнц, 20 декември мисля, че беше, в Майнц, домакини. Да. И отидахме с Карасов и с баща ми да гледаме мача. И след там правят след последния матч за полусезона. Да. Събиране на отбора, там всеки са женици в някаква така голяма шатра. С ядени пиене, каквото искаш. И ние отидахме. Там аз човек стоя с баща ми, кара Сов, гледам, викам, какви сте хора тук. Правят тук, човек. Аз какво правят тук? Те се приемат от отбора. Както иде, там са базикат с някакви нови футболисти, пеят това на два и по едно време, защото той кара Сов е бил в Германия и ми привежда. Нали? И по едно време там собственика ли, президента ли казва, взима един микрофон и имаме нов футболист от зимата, така това на деле. Пред всички, ама смисъл, аз си стоя, да, ама той е само отбора, няма фенови, няма никой. Няма нищо. И аз така стоя и си пие, по едно време си чувам Мибито и Карасова вика, сега те представиха да знаеш, а викам, добре, ми хубаво, какво бе? Какво да изпея? И, нали, а тогава, знаеш кой беше тренер, знаеш кой е Мазев Майнц? Кой е бил тренер на Майнц ли? Да. Не, кой? Томас Тухел. Аре, бе, бра! Да. И аз първо с него се запознах, като отивах там в шатър, това е треньора, така, викам, здравей. Да, съм. Викам, да знаеш, тук няма да я бъде, но... Ще се върна до България да щупа една костица и идвам. Вие тук поне докторите са по-добри. По едно време бях влезнал в топ форма в Германия. Да. След контузия, защото аз, т.е. продават ма 6 месеца под наем. Контузия? Контузия, отивам там след контузия. Първите 6 месеца, докато беше Тухел Асъл, ми беше много тежко. И за тренировки и всичко. И то пък точно лятото Тухел си тръгна. Тръгна си Тухел. Това е много сложно, като дойде нов. И много кофти и стана треньора, който в момента е треньор на националния отбор на Дания. Той датчанин. Нямам никаква идея. Каспър някакъв си. Не, Шмайхел, това е вратара. Да. И наистина човек направих уникална подготовка. Играхме с Лацио, вкарах контроли гол на Лацио, вкарвах. Играхме с НТН контрола в Марбея. Те даже след матча в интервю, в тях в някакъв френски си там в страница Левко бяха били казали най-добрия футболист на Майнц, че съм аз. Айде, а те не могат повярват, че аз не съм, че тогава не играех в Майнц. Нали? Това е след матча реално с НТН би трябвало да.
Играхме с Монако, играх срещу Марсиал, срещу Фабиньо, срещу кой още беше там. 5 на 1 паднахме, поведахме 1-0, както и там в един дъжд, там вече къв дъжд играхме. Как не е бил? В Испания, мисля, че пак беше на лагер в Марбея. В подготовките играех много и играех много добре. Даже идвали се футболисти от отбора да ме питат защо не играя. Викам, хора, не мога да ви отговоря, защо не играя. А те питат, точно ти правеше бати подготовката, защо не играеш в мача? Имаше футболисти, немци си, идват и ми викат, честно ти казвам, няма немец в Бундеслигата с такъв ляв крак като това. Вика, честно ливачката ти казвам. Ливачката майна. И добре, това не ти ли дава надежди, че сега в следващия сезон ти ще се представиш? Човек, всеки път така надъхвам се, такова подготовка, всичко си правя окей, треньорите всеки много сме доволни, супер, това на това. И дойдат мачовете. И... При теб ли става нещо? Не, но аз после, в последствие разбрах за какво става въпрос. В смисъл да не играеш, да. Да кажеш. В последствие... Некой има по-добър менеджер от твоя. Договора ми, който го правят, българския менеджер, да. Аз не го знам. Те ми го направиха така, аз даже не знам какви пари взимах. Те са ми уредили пари всичко в началото. Като подписах с майца. Да. И ти не знаеш какво влиза. Не знам нищо какво става в това. И се оказва, че в договора ми има на всеки 15 или 20 мача за Майнц. Ти нещо към Ботев сигурно трябва. Майнц трябва да плащат 200 000 евро на Ботев на всеки 20 мача. При целия договор. Да. И аз викам, ти нали знаеш, че аз ако почна да играя, играя добре, те няма как да те изкарат. То няма, да, как, ти, няма да. Логика в това. Ти да играеш добре и те да те сменят. Ега ти клаузата. И според мен най-вероятно... Има натежава клаузата, защото ти ако играеш пълните 40 мача, които са 30 да в са лигата 40, и да в говорим, двете ти купи... Да резерва да влизаш, те са броят мачове. Те е половин милион. На всеки 20 мача, да. Това представи си го, всеки сезон, примерно ти... Това ти набълва много трансферната сума. В смисъл не е била 3 милиона. Тя е могла да расте до края на това. Ако съм играл, да.